Господин Шиндаров, заповядайте. Уважаеми господин председател, първо да ви поздравя и с вашия личен празник, понеже вие поздравихте господин Белишки. Аз използвам случая да поздравя вас с рождения ден на вашия син и да помоля за една минута, която да ми дадете над времето, тъй като аз ще заявя позицията на групата на ГЕРБ. Смятам, че е важно да се чуе какво ние мислим по толкова важен въпрос. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмет на община Панагюрище, уважаеми дами и господа общински съветници, уважаеми кметове на населени места, уважаеми жители на община Панагюрище, защо ние, общинските съветници от политическа партия ГЕРБ, няма да подкрепим предложената за 2025 година план-сметка за такса битови отпадъци? Защото процесът по приемане на такса битови отпадъци за 2025 година е незаконосъобразен. Процесът стартира на 18 ноември 2024 година с публикуване за обществено обсъждане на план-сметката за настоящата година, но не във формата и съдържанието, които приетата през месец април наредба за реда за изготвяне на план-сметката изисква. Предвидената в наредбата форма е изключително аналитична и дава възможност дори на неспециалисти да добият представа за включените в нея разходи. Информацията, която беше публикувана за обществено обсъждане, представляваше 8 цифри в приходната и разходната част, без да се посочи, че се предлага увеличение и причините, които го налагат. Това в никакъв случай не е нито публично, нито прозрачно, нито диалогично, както непрестанно заявява кметът на общината. В резултат целият процес по приемане на план-сметката е опорочен, който порок не може да бъде преодолян. Това я прави незаконосъобразна. Защото допълнение към порочния процес, план-сметката беше внесена за разглеждане в Общински съвет в 17 часа на 6 януари, 19 дни след изтичане на крайния срок за провеждане на общественото обсъждане, без нито една корекция и буди недоумение какви са причините за това забавяне. Предвид кратките срокове за нейното приемане нямаше възможност да бъде разгледана с нужното внимание в ресорните комисии. Останаха незададени много въпроси, а отговор на най-важния въпрос – как са обосновани и какво стои зад разходи от 5 милиона 256 хиляди лева, не беше получен. Не беше предоставена информация каква е планираната промяна в оперативните разходи спрямо отчетените за 2024 и причините за това. Защото от допълнително поисканата и представена от общинска администрация информация става ясно, че планираните оперативни разходи за 2025 година са в размер на 4 милиона 351 хиляди лева, спрямо фактически отчетени за 2024 3 милиона и 37 хиляди лева. Това е ръст, забележете, от 1 милион 314 хиляди лева или 43% увеличение на разходите за издръжка, които няма как да бъдат обосновани с единствената посочена от кмета на общината причина – увеличаване числеността на сметосъбиране и сметоизвозване в селата от 3 на 4 пъти седмично, без да бъдат представени каквито и да било разчети. Защото планираните капиталови разходи и разходи за закупуване на нови съдове за 2025 година са в размер на 905 хиляди лева, спрямо отчетените за 2024 година 2 милиона и 56 хиляди. Тоест предвидените инвестиции за 2025 година са 2 пъти по-малко в сравнение с предходната година. Защото се предвижда, а за нас е неприемливо, с отчисленията по член 60 и 64 от Закона за управление на отпадъците, дължими за 2024 и 2025 година в размер на 1 милион 223 хиляди лева, да бъдат финансирани част от разходите за издръжка. Предназначението на отчисленията по член 60 е да бъдат ползвани за финансиране на разходи за закриване и след експлоатационни грижи на депата. С отчисленията по член 64 следва да бъдат финансирани разходи за дейности по изграждане на нови съоръжения за третиране на отпадъци. Невнасянето на отчисления крие риск в община Панагюрище да не разполага с необходимите ресурси за тези дейности. Наскоро кметът на общината обяви, че ако бъдем одобрени по проект за разширяване и надграждане на регионални системи за разделно събиране и рециклиране на биоразградими отпадъци, има намерение съфинансирането да бъде осигурено чрез заем, а именно отчисленията по член 64 са инструмента за финансиране, с който няма да разполагаме.
Защото за 2024 година е реализиран значителен преходен остатък в размер на 856 хиляди лева, което показва, че през 2024 година планираните разходи са били сериозно надценени. В план сметката за 2025 се предлага много по-голям ръст спрямо фактически извършените през 2024 година без аргументация и обосновка. Защото увеличението на такса битови отпадъци 23% за физически лица в селата и 13% за Панагюрище, което би довело до допълнителни приходи в размер на около 190 хиляди лева, може да бъде компенсирано от реализирания по-голям от очаквания размер преходен остатък. Към 18 ноември 2024 година в публикуваната за обществено обсъждане план сметка е посочен преходен остатък в размер на 657 хиляди лева, а фактическия размер към 31 декември е 856 хиляди лева. Разликата е 199 хиляди лева, която изцяло компенсира планираното увеличение. Защото предложената план сметка е непълна. В нея не е отразено, че за сметка на общински приходи се възстановява дължимата такса от освободените с решение на Общински съвет категории лица. По този начин таксата се разпределя и заплаща от останалите платци, което е в противоречие с разпоредбите на закона. Въз основа на гореизложените факти и поради обстоятелствата, че предложената план сметка е незаконосъобразна, непрозрачна и липсват политики по управление на отпадъците, ние, общинските съветници от политическа партия ГЕРБ, ще гласуваме против. Призовавам и останалите съветници да не подкрепят предложението, за да покажем, че незаконосъобразни и неаргументирани предложения няма да бъдат приети. Благодаря ви за вниманието. Благодаря, господин Шиндаров. Господин Хрисков.